Здравейте! Здравейте! Сега ще гледаме телевизия. Не, няма да гледаме телевизия. Сега ще правим предизвикателство с... Храна. Не. Едно. Предизвикателства без храна, без нищо. Просто предизвикателства. Ще четем от моя телефон. Дневник. Телефон. It's young. Първото предизвикателство е от Майя Дичева. Дичева, да. И е: покажете си 22-та. Аз пък 22-та. Покажете си 6-та снимка от вашия телефон. Айде, моля, показвай си 6-та снимка от телефона. Сега ще я намеря. Така, намерихме си 6-та снимка. И моята 6-та снимка е ето тази. Ако я виждате въобще, това съм аз и моята приятелка. Така, това е моята 6-та снимка от тела. Отворете. Ей, сега ще ви я покажа. Ехо, момиче. Готова съм. Ето тази ми е първата 6-та снимка. Това бяха нашите 6 снимки. Нашата 6-та снимка от телефона. Покажи си с 6-та снимка. Ето ги. Не беше ли друга? Не. Точно друга беше. Не. Следващото предизвикателство е от Теодора Кичукова. Не, Люзо. Не, Теодора Кичукова пише. И е една от вас да пее. Тя пее. Аз ще пея, че се танцуваш. Давай, тя ще пее, само да се подготвим. Така, сега тя ще пее. Слагам край БГ Аудио от Замръзналото кралство. Трябва да го приближа повече. Ама главно тя ще пее. Само аз. Да. Не се чува. Блести снега, озарява нощта, недокосван от света. Самотно и бяло кралство, аз кралица съм сега. Приглася вятърът на моята душа. Бурята е в мен, не мога да я спра. Помни сега, бъди добра, всичко друго остава след това. На чувствата не ставай роб. И знам защо. Слагам край, но мога да продължа. Слагам край, и затварям тази врата. Късно е, няма как да спра. Викам бурята, е студа и не се боя. Вече виждам опасности безброй, но страхът ме погуба. Знам, изборът е мой. Преглъщва миналото тук с нова сила, с мощен звук. Тази волна свобода, мечта. Слагам край, надето ще налетя. Слагам край, и отваря без сълза. Късно е, не ще се спра. Викам бурята.
Сега извършваха лети, няма край. Язика ми се влива, към виален рай. Жилката би събира тива тоя плен. Ще спра да бъда аз на миналата плен. Край, слагам край, ново утро изгрява в мен. Слагам край и затварям бе добре. Късно е, няма как да спра. Викам бурята. Ей, студа и не се боя. Браво! Така, аз не мога да пея, сте няма да пея. Така, следващото предизвикателство е от Пламена Димитрова и ни предизвиква: направете се на маймуни. Така, първо съм аз. Давай моето. Давай това ръце. Прави се на маймуна. Я те ми въшките! Снимам въшки. Те те правилно. Това беше моето. Да, печели. Следващото е от Даяна. Коя Даяна? Илиева? Да. Даяна Илиева и ни Димитрова, ма. Илиева. От тук виждам, че и Димитрова. Илиева пише. И ни предизвиква да кажем на колко години сме, как се казваме, от кой град сме и какво искаме да станем като пораснем и какво умеем сега. Аз съм Маринела Иванова Минчева, на 10 години съм, искам да стана актьорка като порасна и сега умея да Танцувам. Да танцувам. Не, нарейте. Аз се казвам Симона Иванова Дарева. Стига си подкачваш, ще се отцапна. На 10 години. Обичам да щурея. Сега мога да пея. И искам да стана певица, народна певица или както е песента на Крисия Тодорова, такава певица. Една от тези трите. Или обща певица. Искам да стане певица. Да. Обща певица. Това беше от нас. Харесвайте, коментирайте, споделяйте, абонирайте се. Ако ви харесва, вдигнете палец нагоре. Аз какво казвам? Ако не ви харесва, просто покажете палец надолу. Или подминавайте. Чао!